Здравейте! Казвам се Рая Стоянова Георгиева в 3 клас от основно училище Олег Константинов, град Димитровград, с класен ръководител госпожа Миглена Петрова. Сега ще ви изпълня възпоменания от Батак на Иван Вазов. От Батак съм, Чичо! Знаеш ли Батак? Хей, там зад горите! Много е далече. Нямам татко, майка. Ази съм сирак и треперя малко. Зима дойде вече. Че Батак не си чул, а аз съм оттам. Помня го клането и страшното време. Бяхме 9 братя, а останах сам. Ако ти разкажа, страх ще те съземе. Като ги изклаха, Чичо, аз видях, с топор ги сечаха. Ей тъй, на дръвника. Аз и плачех, па ме беше страх. Само бачо Пеню с голям глас извика. И издъхна бачо. А един хайдук баба ми закла под вехтата стряха. И кръвта потече из нашия къпчук. Аз и бях малък и мене не заклаха. Татко ми излезе от къщи тогаз с брадвата в ръцете и нещо продума. Но те бяха много. Пушнаха завчас и той падна възнак. Уби го куршума. А мама изскочи, откъде не знам, и на татка фана да вика, да плаче. Но нея скълцаха с един нож голям. Затова съм, Чичо. Аз сега сираче. А бе много страшно там да бъдеш ти. Не знам, що не щяха и мен да заколят. Но плевнята пламна и взе да пръщи. И страшно мучаха кравата и волът. Тогас побягнах плачешком навън. Но после, когато страшното замина, казаха, че в оня големия огън е изгорял и Вуйчо, и дядо, и стрина. И черквата наша, Чичо, изгоря, и школото пламна, и девойки 200 станаха на въглен. Някой ги запря. Та и още много дядци и невести. А кака и Леля и други жени мъчаха ги 2 дни, та пак ги затриха. Още слушам, Чичо, как пискат они. И детенца много на мъждрак набиха. Всички свят затриха. Как не бе ги грях. Само дядо Ангел оживя. Сиромаха. Той пари с котела сбираше за тях, но поп трендафила с гвозда и коваха. А уж беше страшно. Пък мен не бе ме страх. Аз треперех само, но не плачех веки. Мен и други дяца отведоха с тях и гъжви съдрани увиха на всеки. В помашко село, не знам кое бе, мене ме запряха. Не иде под земята. Аз с дупка гледах синьото небе и всеки ден плаче.
за мама, за тата. По-добре умирвах, но не ставах турка. Като ни пуснаха, пак в Батак живях. Подир 2 години посрещнахме Гурка, тога с лошо време и за тях настана. Клахме ги и ние, както те ни клаха. Но нашето село, Чичо, запустя. И татко, и мама веки не станаха. Ти, Чичо, не си чул заради Батак, а аз съм оттам. Много е далече. 2 дни тук гладувам, защото съм сирак и треперя малко. Зима дойде вече.